Рекордна реколта на пшеницата тази година, а цената й пада. Ще падне ли обаче цената на хляба? Отговорът търси Владислава Тричкова. Влади, здравей! Здравейте! 5 милиона и 600 хиляди тона. Толкова пшеница сме произвели у нас през последната година. И така България бележи най-високото си ниво на производство на зърнената култура от 1980 година насам. Въпреки това обаче, цената на хляба не намалява. Защо? И ще се промени ли това в следващия репортаж? Хлябът за Александър и семейството му е и бизнес и необходимост. И така от 10 години, когато Александър отваря първата си пекарна. Къде е тази любов към хляба? Според мен е от баба ми. А за добрия хляб е нужно само едно. Хляба няма някакви определени тайни, просто трябва да се грижиш за него с любов. Според Александър, добрата реколта на пшеницата вече се отразила на него и на други търговци. Реколтата наистина е доста силна. При пшеницата мисля, че около 10% има спад на цената. Тези 10% достатъчни ли са, за да се отрази на крайната цена, на хляба, който стига до крайния потребител? Не мисля, че това по някакъв начин ще се отрази на цената. Не би трябвало поне. Не ми прави впечатление да поевтинява. Обикновено, когато има някакви високи реколти от нещо или някакви цени спадат в световен мащаб, няма отражение на пазара на цените на стоките. В съвета по зърното също отчетоха сериозен спад на цените на едро. Единственият по-лош показател спрямо миналогодишните нива е този на средната цена, която е средно с 15% по-ниска от месец юли на миналата година. Отражение на добрата реколта върху цената на хляба обаче няма и да има, поне не тази година. Цената на хляба може да бъде намалена само ако има диференцирана ДДС ставка на хляба. В момента нямаме такава. В случая на хляба, ако тя бъде понижена в бюджет 2017 наполовина, веднага българският потребител ще усети 10% поевтиняване и то трайно поевтиняване на цената. Така от добрата реколта печелят търговците, губят производителите, а за потребителите промяна няма, коментират експертите. И още една причина хлябът да не поевтинее. Докато цената на пшеницата върви надолу, то цената на брашното се покачва. И така до миналата година брашното на борсата е било 71 стотинки за килограм, а тази е 83. Информация на Владислава Тричкова.